Здравейте, приятели! Вие сте с на кафево на 20 януари. Навън времето отново е България, но се усеща като Киша, Преслава и УНСС. Единственият светъл лъч в този коктейл от мъка е, че е петък и че Господ е бил българин преди новата ера. На здраве! Днес клетва за президент на САЩ ще даде Доналд Тръмп, луксозния и малко по-успешен модел на Митьо Пищова. Датата подозрително съвпада с рождения ден на ЦРУ, както и с 20-те души, които празнуват Деня на армията в Мали. Излишно е да казваме, че масони, брато. Чаши горе за прекрасния Лоренцо Ламас, който е рожденик, а това е прекрасен повод да си татуирате усмивката на Боби Сикс Килър. Не забравяйте, че и парламентарните избори наближават, така че се заравяйте в политическа теория и тренирайте разочарованата си физиономия. А сега, за вашето секси и при повдигнато настроение ще се погрижи Милко Соколарски с радикалния си хит. Здрасти! И знам какво ще ми кажеш, че съм поредният табак. Здрасти, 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 Пепчо, как си? Свободен съм, ела при мен. Идвай, идвай и не му мисли, купонче ще си правим до зори. След тази вселенска благословия се връщаме на 20 януари, който е не по-малко скучен от сексуалния живот на Цецка Цачева. Вие, приятели, не забравяйте да се усмихнете на общински работник, да отидете на църква в понеделник, да отхапете от сандвича на приятел и да си татуирате безсмъртната сентенция на ловеца на глави и 6-кратен шампион по улично самбо Борис Елцин. Целуни ме на едно горещо място. На кое ли? На морето, много ясно.